Ние изкопахме над 300 всеки метра кубика. Положихме, колко беше? 16 000, нали? Положихме 16 000 метра релси. Изпълнихме близо 80 квадратни метра хидроизолация. Виж до къде сме докарали. Хиляди. Мислим, че ме лови. Положихме 57 000 кубика бетон. Кажи го. Положихме 57 кубика бетон. Хиляди. Хиляди бетон. Е, сега вече се оплетем. Ние изкопахме повече от 240 000 кубически земна маса. Обърках се. Монтирахме близо 8 милиона и половина тона арматура. Хайде с малко повече енергия. И положихме с повече... Едно, две, три. Проба. Следващата реплика, каква беше само да ми кажа? Е, такава гара, такова перонче няма. Даже на централна гара няма такова. Ти сега си като пътник. Аз съм като пътник, да. Виж, човека, обаче не те иска в кадър. Айди. Кажи, тук беше страшна работа. Кал, неогледица, едно поле беше тук. Като Бойко ли да говоря? И пътниците, които ще ползват метрото, ще стават все повече и повече. Не стана хубаво. Не мога да кажа, почвата е слаба, защото просто знам, че не е правилно, разбираш се. И говориш така, все едно говориш на Пенчо Кабадински от Куртово Конари. Е, да, да, ама там не минаваме. В района живеят също и доста цигани. Обърках се. Не така. Роми там. Роми. Добре, очаквах мангани да кажеш. Идеята за тази метростанция дойде от... Как да го кажем? Извинявайте. Погледнах в камерата. Извинявай. Не, ти говори се... Какво искаш да кажа? Ти само питаш някакви други въпроси. Дай. Отново ли? Аз да ти дам освен какво си искала да ме питаш. Дай. Сега работи ли това? Да. Да, окей, звукът. Окей ли? Добре. Да почвам ли? Да. Следава... Всичките диагонали на Софийското метро са в пъти по-добри в сравнение с мнозина. Как са? От самото начало ли да започна? Е, то хубава работа е станала. Стига. Айде, стига.